Хора, аз съм Dragster BG. Днес играем с Monstrum BG. Играем на Minecraft Pocket Edition. Алло. Ще си правим къща на дърво. Надявам се да ви хареса. Да искаш ли го на самата къща от кафява? Добре. Чакай, че за малко справя, бе. За което се извинявам. Ако искаш, може на това, че е по-високо. Ама аз вече почнах ти. Ами добре, ама ще го направим малко по-изолирано. Да Я махни ли не дърво долу къдете? Или там долу където стърчи? Ще го махнеш ли? Да. Обаче стана яко. В смисъл, виж. Трябва да ходим за още дърво. Това не го чу от мен. Ти къде заминава? За дърво. А, Май трябваше да си направим първо брат, бе. Май. Щеш да е по-добре. Ух, чай, че нищо не захвърля. Ела при мен да направим крафтинг тейбъл и да... Тук и те има бял дърво, ще го усика. Чули? Направих крафтинг тейбъл. Ако имахме две ябълки, може да читнем. Нали знаеш? Да. И хора, ние когато играхме в помня играхме просто е така за кеф. Без да снимаме. Разбрахме, че може да читваме, като слагахме паржоли. Вземахме. Той слага и аз слагам и вземаме. И Едновременно. И се получават двойни. Да, и се получават двойни. И с торчови така пробвахме. От 5 торча станаха 2 стака и нещо. 4 стака. 4 стака и нещо. Така че може и вие да пробвате. Ако не искате, не дейте. Да. Да прави ли крафтинг тейбъл? Аз направих. Къде си? Не ми ли виждаш тук има? Добре. Крафтинг тейбъл е в мен. Служи го някъде си направя правда. В къщата ще го направя. Добре. Тя е много малка, ако искаш му деш. Ема ние ще я разширим, бе. Аз в момента какво правя? Оха, всяка да се кача. Не е така. Виж, те е така. Къде виж? Чакай, че може да отскочи. А, ти искаш да скочиш? Да, да си. Чай да не ти преча. Е? Добре, хитро. Ето и да ми го махне, има кеф. Кое? Като кръсте. Да, като плюсче по-скоро. Ми да. Мене ма кефи нещо ма. Дали да намеря някаква друга гъба, за да може да си направим супа? Трябва да купички. И аз не знам как се правиш Аз знам. супа. Забравих. Аз знам как се прави тичи. Добре. На мен го остави. Да, това е за блатото. Тук може да има и слаймове. Знаеш? Надявам се къщата, като стане готова, да ви харесва, ама... Мога само да се надявам. Дака. Нисък съм. Ела, ма видиш. Не мога да стигна гъбата. Опа. Май. Иначе самата къща, нали ще бъде от кафяво дърво? Аз малко тук не помислих, защото... Виж как оставих. Добре. Виж къде оставих кръстник тейбъл. Точно на хикса. Да взема ли такова? Какво бе? Да, ще взема и такива ли ставиш. Защото ако си направим ние... Не трябва. Аз ще направя стълбички. Дали ще мога да сложим растения? Не, май. Не знам. Обаче аз ще направя стълб. Добре, нещо ще изгледа интересно. Значи. Да, това и да сме водолази. Трябва да направим кол.
Ако искаш да спрем на пауза малко да я довършим и като стане по-готова да... Не. Искам хората да гледат. Добре, защото да ни идем малко тъп. Сега че малко тук го сгреших. Видях. Не трябваше и да бъде. Него, опити се правят. Виж, Да, бе, дърво се правят, ама как се правят самата супа? я ми дай червените гъби. Нямам гъби. И нали биш ли такова? Не съм ги взимал. Значи аз съм. Малко ще прида. Ще спусна звука. Не, че е проблема, питам. Прав си, ме дразня, ама. Не, че е проблема, ще накара. Ма, то по принцип си дразни този звук. Да, чупиш за такова. Принципно му да е с малко звука, ама да е по-лек. Да. Ако искаш да пусна. По-добре не. Ти е лен, че ма дразни самия звук. Сега виж как ще го правим. Бати колко хитро. Точно. Не са едно. Не едно. Я виж как го направиш така. Защо някой не... Кое бе? От гъбата някой... Добре. Правим супа. Ма ти направи ли бе? Не, знаеш как се прави супата? Не. Правиш... Един вид Вълна ли имаш? две различни... Трябва ти две различни гъби. Да, ясно. И правиш. Правя две. Две супи. Две за нас двама. Ама те не яждат ли, не или не? Наяждат. Що не пуснеш мобовите? И всяка такова на къщата. Взема се там, няма дака, така че ако искаш... Аз не видях овца, сега ще убия. И ще пуснеш ли зомбите? Чакай само да свършим къщата, защото да имаме къде да се крим, ако дойдат Да, ама трябваше първо да намирам. Аз намерих една. Да взимам ли цветя? Защото ако някой умре да слагаме на място, където умря. На груба. И да кажем, че гушен букет. Айде, мой да го направим между другото. Хайде, давай. Отивам за растение. До гъбата мисля, че имаше едни сини. Тук има и такива други типи. Сини са най-яки и са големи. Такива. Така. Брат, аз почти нищо не виждам тук. Още такова. Намерих Sugar Cane преди малко и сега пак намирам. Тук пак. Аз пък съвсем забрех къде беше къщата. 6 Sugar Cane. Тук поне може да намериш бая Sugar Cane. Там виждам още. Къщата е на... там някъде. Аз не знам къде в нея съм. А ти иди, на нея съм. Ние съм вика. Ние още не сме. Аз имам такова бяло дърво. Така виждам тейче. Имаш бел дърво. Да. Ще ми го дадеш ли да мога да направя къща? Само 5 не обработено и 5 обработено. Мисля, че ще стигне. Чакай, аз ще го обработя, дай. После ми го метни. 21. Аре, още малко ще нацепя там да ти дам всичко на едно. Чули? Още поне 2-3 реда ще трябва. Тук да го правим. Значи, предполагам, стак ще ти стигне. Да. Сега намеря. Аз имам 2 вълна. Ти колко имаш? Едно. Имаме за едно, да. Виждам 2 овце, така че ще прекъсна за малко.
3 даже. Убивай ги. Ще прекъсна работата, ще на малко да я забия овци. Давай бе, давай. Те леглата са по-важни. Колко широка горе-долу да бъде? Не знам. Аз мисля, че ти му стига, ама ти да знам. Ти си решава, Жа. Я го виж. Ти мисля, че му стига. Добре, да. Добре, иначе Ние почвам. малко по-за да може да направим 2-3 стаи. 2-3 стайли. Ще повече приема. Абе, айде бе, после ще направим втория разлики. Ще го направим на няколко стая, но по-късно. Добре. Защото няма как сега да го правим. И замина на някъде овцата по дяволите. Намери. Си намирала приятелка. Ако не е женска. Ще я кръстя Милка. Не бе, намерих една крава. Така Милка ми се доеде, шоколад Милка. Говоря ти за тия. Чакай, 4 вълна имам. Ай си такова Колко ми каза, е. че имаш? Какво? Колко вълна каза, че Едно. имаш? Ай си опитомим вълци. Да станат кучета? Загубих си работното дърво. Кое дърво? Работно. Где работи? Да си го търси. Ще почна по-друго. Първо, искаш ли да направим такива врати, защото няма друго дърво? Брат, една вълна, значи поне още не... Да, една ни трябва точно. Ами аз имам една. Не, ако виж някаква друга, аз не мога да видя. Ти че вървим малко по тази вълна, за да може да направим 2 легла. Чакай да такова ти. Защото сега е толкова сгадно, че не видя нищо. Поне на тюрах нищо. Сега нищо. Аз стоим за дърво. Ако видя някаква вълна, ще... Аз ще дам. Ама кафяво. Милка. Милки. Ела бързо, ела да виж Милка. Не мога да дойда, защото събирам дърво. Видях още една вълна. Видях още една. Колко вълна имаш? Трябва ми само една. Сега ключия. Сега ще джална една купа в года. Хора, ние които ще ги правим по 15 минути. Няколко епизода ще направя. Може да са повече от няколко, ако ми стане по-интересно. Да. Аз се загубих. Всъщност не съм, но видях. Тук има колко много били дървета. Добре, имаме 5, аз имам 5, ти имаш една, става 6 за 2 легла. Аз се направя една крафтинг тейбъл. Че не ми е удобно сега. Си правиш крафтинг тейбъл? Аз вече си направих. Що? Забравям. Това е едно легло. Като да не сиеш вълната, ще направим на ти. Ела в къщата тук и ти ще дам. И сега. Само да набера малко. Аз пък да набера да нацепя. Добре, хайде хора, това ще бъде от нас за този клип. Очаквайте и втори клип. Да, и чао от нас. И да, чао.